Изключително тежка ситуация в рамките на 10 минути в Русе. Много силен дъжд, вятър, примесен с градушка, доведе до щупване на много дървета, отнасяне на ламаринени конструкции, наводняване на мази, на къщи и на блокове. За русенци и за гражданите на България искам да кажа, към момента 307 човека от всички звена на община Русе и фирмите, с които имаме сключени договори, работят на терен за отстраняване първо на дърветата, които са на кръстовищата, за отстраняване на това града да не може да се движи обществения транспорт, защото за първи път града от години действително обществения транспорт спря. Имаме скъсани жици на тролейте, имаме дори толкова еш силен този ураганен вятър, че имаме съборени големи стълбове на тролейбусната мрежа. Мога подробни данни да ви кажа. На заместване на тролейте сме направили с електробуси по конкретни линии, за да бъде възстановен обществения транспорт максимално бързо. На 112 в рамките на 1 час са подадени 195 сигнала в Русе. Направили сме анализ на сигналите, приоритизирани са сигналите и в момента се отреагира. На хората искам да кажа, че 2 месеца преди този дъждовен сезон съм възложил почистване на шахтите. И шахтите в Русе бяха почистени. Въпреки това днес 5 екипа работят само това. Тоест, където има затлачвания, да се изпълнява. Влязохме във връзка с фирмите, които извършват ВИК ремонти, защото съм информиран за огромни свличания на земни маси, включително автомобил. Те трябва да вземат мерки, въпреки че общината, пак казвам, не е възложител на тези строителства, трябва да вземат мерки за попълване на местата, където има олягания, и то в рамките на часове, т.е. за да може бързо да се отреагира. От Енергопро нямаме обобщена информация към момента, постоянен контакт сме. В малките населени места няма тежка ситуация, удара е бил основно в града, в Ястребо имаме прекъснато електричество. В детските градини, в яслите ситуацията е спокойна, ако може да се приеме такава, при положение, че родителите са отишли без градски транспорт и има паднали дървета в дворовете, но храната е отишла, ток има, така че приемам ситуацията за овладяна в това. Искам да кажа, че цялата сила, нали, на община Русе е мобилизирана за по-малко от час и 307 човека работят на терен. Хората трябва да ограничат придвижването си, ако то не е абсолютно необходимо. Ако им се налага да се движат, да имат предвид, че не работи обществения транспорт, да внимават от падащи предмети. Вятъра все още има пориви. Между другото, специфичното на вятъра, че не просто е бил силен, а постоянно е променял посоката си, което се нарича шквал. И е много опасен такъв вятър. Той е довел до тези откъсвания на конструктивни елементи от сградите.